Здравейте, башмайстори! Ако ви е писнало да махате с лопатата, това е решението. Модела на Штил 585. 150 кубикова машина, 3,2 конски сили, ширина на копаене 85 см. Да се разходим по машината и да я разгледаме. Това е ход напред, това е ход назад. Като има защита, не можете да включите и двете едновременно. Задният ход се използва само за маневриране, не и за копаене. От тук се регулират дръжките на височина в ляво и в дясно, за да не вървите в изкопаното. Това е положението на машината, когато има нужда от почистване. С тези шплендове те се откачат много лесно и можете да махнете външните, да оставите само тези и да работите, когато лехата ви е по-тясна. При положение, че машината не ви се окопава добре, може да махнете калника и на място на калника се слагат тежести 18 кг и по този начин машината може да се окопава по-добре. Друга възможност на машината е да монтирате метални колелета и при това положение отзад на мястото на колелетата може да монтирате рал. Машината се доставя без масло, предварително трябва да сипете преди първото палене. Това е въздушния филтър, от тук се налива горивото, има система за лесно стартиране. Машината е налична във Варна на улица Атанас Москов 17 в магазина ни. Ако решите, елате да разгледате. А вие как подготвяте градината си? С мотика, лопата или с щил? Магазини Башмайстор. Професионални решения.